Здравейте! Това е новия влог. В този влог ще разследваме убийство. Това е... Имаме 12 минути, май трябва да изтрия нещо. Ало, като почваме играта, трябва ли да сканираме кода, който е на картите? Не, ще беше разсърдена. Ревюна на играта на име Sherlock система. Това е, да, платено партньорство. И това, че е платено партньорство, не значи, че няма да кажа всичко от до. Напълно обективен съм, това са картите, четем правилата и ще се върнем след като знаем вече всичко. Преди това обаче. Above the rest. Спортни дрехи, промокод FRIENDS за All Friends за 10% отстъпка. И търси работа. Да. Който има за 2 месеца. Някаква оферта за 2 месеца, заплата между 2500 и 3, може да се обърне към нашите социални мрежи, които няма да са изписани нито тук, нито долу в описанието. Ще ги намерите. Да. И ще се върнем като разберем правилата. Почетохме правилата на тази игра и Алекс ще ви обясни. Не мога. Ще го направим по време на игра. Трябва да кажеш нещо. Раздаваме по 3 карти. Там има на тях написани улики от друга страна. Не сме ги чели, защото така пише в началото. И спрямо тях трябва да избираме кое според нас е за случай и кое не е. Ако мислим, че не е, изчистваме картата, на всеки трябва да играем по една карта. Накрая ход оттеглим една и така докато не свършат картите. Карти са 32. Почвай. Раздаваме по 3 карти. Добре, аз ще раздавам, защото... Да. Заповядай. Той всъщност как ще вижда? Добре, те ще видят как се ги дигаме. Дай раздай първо картите. Борусия вкараха втори гол. Браво. На 2-5 излиза. Ще ми остават само ауджета да вкарат, да победят. Излишни информации. Така е сега. Сега като имаме 3 карти, ние трябва... Да. Ние си ги виждаме. Аз не мога да му кажам какво пише на моите карти, освен ако не реша, че примерно тази карта се я харесва, мисля, че слагаме на полето, тогава вече всички играчи, ние сме само два, ще нямаме други приятели. И също така, ние трябва да подчертаем дали играем един срещу друг или играем заедно. Заедно играем, няма как един срещу друг. Добре, заедно играем. Да. Ние двамата опитваме да разгадаем случая. Стефито каза, че не е успяла заедно с нейната приятелка, понеже момичета са логично, пък познавате Стефито. Да. Който не познава Стефито, може да влезе долу в първия влог. Да, и там участва. Тя участва там. Там. Стефи, ако гледаш, нищо. Няма участваш повече. Така. Сега ще четеш картите и мислиш коя според теб. Имаш две опции. Мога, те с подчертаните можеш да ги казвам. Да, ако има подчертано. И това е. Госпожа Рогвале Чувале. Чувале. Това са двете ми неща, които са подчертани. Добре. То си е от Доминус. Добре. Моите подчертани са господин Рогвале и назаем колата. Чувале колата. Трупът облечен. Той е убиец. Аз го разбрах вече. Кой? То виж какви думи подчертани има. Кой бе, брат? Господин Рогвале. Той са... Как се... Това и трите карти ли си ги каза? Да бе, смисъл каквото има подчертано. Жертва. Първо трябва да ви кажем какъв е сюжета. Жертва. 911 какъв е случаят. Да, здравейте, намерихме труп в имота на семейство Рогвале. Бихте ли дали адрес, моля? Тук е в имота на Рогвале. В имението Рогвале. Да, намерих го. Да се направим, че сме забили. Че е забил клипа да прагнем аудитория. Не. Намерих го скрит в храстите насред градината. Проверихте ли за пулс? Уверявам ви, че не е нужно. Този човек няма как да е по-мъртъв. Познавате ли жертвата? Не зная. Бял мъж. Не е част от семейството. Господин и госпожа Рогвалес и децата са добре. С кого разговарям? Аз съм Уилям Грекс, градинар и поддръжка на имота. Добре, полицейски патрул пътува към вас. Благодаря ви. Това е. Като те чукна на крака, спря на място, се запил. Няма време. Дай да играем, нямаме време. Това ще го кътнем. Така. Сенатор Джонсън и канабис. Не ми ги казвай. Той се, че такова. Да. Сенатор Джонсън, канабис. И канабиса. Жертвата те услужение. Добре. И сега ако трябва да правим?
четеш си картите и мислиш дали според теб това е нещо важно спрямо случаят. О, да. Значи мога да я сложа, ако е важно. Мога да я сложа, ако е важно. Добре, чакай малко. Кажи ми да или не. Кажи ми да или не. Да. Жертвата е с атлетично и мускулисто телосложение. Жертвата съм аз. Не си. Добре, мъкни бе, брат. Забелязват се някои татуировки по ръцете. Не съм аз нямам Добре. татуировки. Това е много важно, нали? Те аудиторията не трябва ли да знаят всъщност какви са картите, да им е интересно? Не, те ги виждат, ето ние я четем. Това прочетем. Буквално това пише на картата. И другите карти. Не, другите не трябва, другите после. Добре, ще ви ги покажа да си ги прочетете. Така и ти я виждаш най-малкото. Моята карта ли? Да, добре, няма значение, давай. Проблем, че виждам. Имаш буквално 20 минути памет, няма как да го направим, давай. Добре, де. Значи жертвата има мускулисто тяло като моето, само че има татуировки на ръцете. Според мен тази карта трябва да се сложи и я слагам. Тук е показано как се намира. Убийството е станало ето тук, в имота на Рок Вали. Тук ни показва на юг какво има, на запад. И как на запад е ранчото на Маккинли. Надолу има езеро с птици и резерват за мечки. Това са първите две карти. А дали не може мечка да убият? Да, има много карти още. Давай да теглим. Къде са картите? Така. Сега теглим по-още, защото е край, да. И продължаваме. И аз получавам... Няма да кажа. И какво и ти? Аз имам някакво място. Какво значи ти? Ами според теб, мислим, може да използваш другите карти, които си чел. Ти може да хвърляш карти. А като хвърля карти, какво става? Аз тук имам две карти, които според мен се навръзват. Само ще ти кажа, на новата карта, която сте или подчертаната дума е без охрана. А моята нямам. Добре. Добре, аз слагам това. Трупът е облечен само с долно бело и чорапи, по гърба му се откриват следи от трева и кал. Долно бело. Знаеш, какво да навързвам са? Долно бело. Той е бил мускулист. Може да е бил на състезание. Състезанията бяха... Не е бил на състезание, давай. Ти трябва да играеш. Аз трябва да хвърля карта, бе? Да, ако според теб нито това не е за случая, може да я изкараш. Накрая тези изкараните точки, ако сме познали, че са ненужна информация, печелим по една точка. Това искам да го махна, трябва ли да го кажа? Не го показваш, само ти помни обаче какво имаш, защото може после да се навържи нещо с него. Ето, една карта. Една карта е на мен. Госпожа Рок Вали, Джеймс, съсредоточен върху. Това са ми подчертаните думи. На мен е прислужница, плик с марихуана. А какво ще ако миналата карта е била важна? Не знам. Що? Питам. Аз искам да залагам тази карта. Сенатор Джонсън вярва, че някои сенатори от Републиканската партия подкрепят законопроекта му за легализиране на марихуаната. Това го слагам да го знаеш. Добре, аз играя, според мен, добре. Той не знам дали, но може да е важно, все пак е сенатор. Те не му сенатори, важно е. Няма време, брат. Добре, сенатор Джонсън е бил на партито без охрана. Имало е парти, следователно, мисли в тази насока. А защо е бил? Той да не се е напил. Мисли, че е имал парти. Да не се е напил. Така. Значи... Аз слагам... Чакай, аз имам сега в новата карта Маккинли и мечки. А тук от моята карта, която е по разположение, осъзнаваме, че долу има резерват за мечки и ранчото на Маккинли. Тоест се навързват тези неща. А пък аз залагам, защото прислужницата е намерила плик с марихуана в стаята на Джеймсън предишната седмица. На кой? На Джеймсън. На Джеймс. Джеймс. Да, който аз преди малко споменах също. Той е казал, че принадлежи на негов приятел. Обаче той съхранява. Не е готин този.
А пък преди малко говорихме нещо, че някой иска да легализира марихуаната. Добре, а значи такова. Какво пише на картата? Може ли да кажеш? Че прислужницата твърди, че се е намерила плик с марихуана. Добре, госпожа Рок Вали твърди, че Джеймс е бил съсредоточен върху мобилния си телефон през цялата вечер. Дай повече на карта. Червен картон за Борусия Дортмунд. Яко. Още излезе между другото. Добре, аз използвам карта. Причината на смъртта е задушаване, настъпила между 6 вечерта и полунощ. Добре, това е добро. 18 часа. Добре, аз ползвам още нещо. Господин Рок Вали твърди, че големият му син Джеймс, за който досега говорихме, че намери на трава и си какво, е искал назаем колата, за да отиде на парти в къщата на семейство Дънкан, която е на 20 минути от имението. Той му е отказал. Но следователно разбираме, че Джеймс е бил на това парти, понеже имаме информация и за сенатора, че е бил на същото парти. Ако е едно и също, може да са различни. Може и да бъркаме. А ние кога трябва да кажем кой е убиец? Накрая Като свърши всички карти. Да, като свърши картите имаме въпроси. Нямаме време, бързо. Добре, играя още една карта, която е имотът на Рок Вали, който обаче показва другата страна на пътя. Но пък, да, вече го казах, така че... Добре, аз тогава с план на имота. Тук има къща. Къща на имението ли пише? Прочи, обърни го и така, да. Няма. Има басейн, барака за инструменти. Лошо. И има и езеро. Ето тук се вижда езерото, беседката, къщата, градината. Той е намерен, мъртв е намерен до градината. Така. Я да видя картата. Която градината е ето това нещо. Дай да видя. Ето е картата. Къде? Да, градината е бараката, инструменти. Добре. Бързо. Прислужницата нищо не липсва. Това ли играеш? Това са ми думите. Добре, аз понеже няма какво да игра, ще игра тук имота на Рок Вали, как са нещата, има затвор по-нагоре и имота, и Гръмсвил, какъвто и да е този град. Това е имота, за където говориме. Надясно има затвор и нагоре има... Да, знаеш, че ако има нужна информация за теб, картата се маха и ти трябва да помниш горе-долу колко да... Тази карта тук не я казвам на никой и според мен тя се маха от игра. В смисъл не е важна информация. Дадохме спощена карта. Аре бе, чик, само такива... Това е важно според мен. Тук има стриптиз клуб. Затова слагам тази карта. Тук е имота, тук е стриптиз клуба. А тук е... Да видим това, кой е имот. Джаксънвил. Добре, да кажи, кой имот е това? Имота на Рок Вали, бето. Само един имот има. Да, той е от друга страна. Той е на север, на запад. На запад, от горната страна. На северозапад има стриптиз клуб. Добре. Грана вкарах. Моята карта. Прислужница твърди, че Розмари, младата госпожица в къщата, е липсвала по време на покотевиците от фойерверките. Тоест имало и фойерверки през нощта. Станало е нещо там. Аз играя карта на раняванията по лицето и ръцете са настъпили след смъртта. Чуля? След смъртта. На ранята. Брат, няма много време. Добре, трябва да го прочита, чакай малко. Добре. Целият имот е обграден от жив плет. На едно място от южната страна има пролука достатъчно голяма, така че двама души да могат да преминат през нея. Брейнфорд вкараха. Видя ли колко ми беше близко това? Добре, бе, значи няма. Нищо не ти е било близко. И първи гол, втори гол. Брат, да бе, ние запомнихме. Кое сме запомнили? Буквално ето от южната страна, което означава, че той е от страната, където има резерват за мечки. Да, 7 минути памет просто, ние с друга ти карта, аз си взех. Добре. Господин Рок Вали твърди, че фамилните хрътки са били доста неспокойни заради фойерверките, затова помолили Розмари да ги заведе в бараката за инструменти. А чакай, кой беше мъртъв?
Някакъв непознат. Непознат. О, добре. Това, което каза, много помага, защото Розмари твърди, че е съжалила кучетата, затова вместо да ги заключи, тя ги е разходила край басейна. Така, издаде се. Той патенца дали няма са блъсне? Не. Така, човекът, който е намерил трупа, е градинарят по принцип. И тук моята карта е градинарят е напуснал имота преди семейство Джонсън да пристигне. Само знаеш, трябва да имаме общо 6, минимум 6 изхвърлени карти. 6 изхвърляне? Минимум, да. Не на човека. Добре, изхвърлям. Изхвърляш карта, добре, дай по една карта, значи. По-скоро аз изхвърлям. Взимам една карта и взимам минутите. Има следи по врата на трупа вследствие на приложен натиск с метална верига. Това е интересно. Добре. Чакай, тази метална верига дали не е повода на кучетата на Розмари? Това помага реално, да. Тоест може някой там. Персоналът на къщата се състои от готвач, градинар, домашна прислужница и личният треньор на госпожа Роквали, който идва 3 пъти седмично. Ние вече знаехме за половината от тези хора. Консултант. Добре, според тази карта не е нужда. Че да махнем нещо, че... Това са ни последните карти. Хотел. Колко имаш хвърляне? Аз имам 3. Аз имам 2, тъй че спокойно. Добре. Много лошо, не знам как ще разберем нещо. Аз имам заподозрян. Брачен консултант. Аз да го казах. Господин и госпожа Роквали ходят на брачен консултант всяка седмица. Това означава, че брака им не е толкова. Лицето на трупа е обезобразено, дясната ръка е отделена от тялото. Добре, слагай. Прикидката с... Чакай, трябва да имаме поне минимум 6 карти. Трябва да хвърлим още една. Твоята според теб за хвърляне ли? Да знам как да действам. Една от моите според може да я хвърля. Добре, чакай, какво пише на твоята? Лицето на трупа е обезобразено, дясната ръка е отделена от тялото, прескихта с гладък срез. Това за да стане толкова, знаеш ли го казвам, защото има камина. В имението има камина. За да стане гладко срязване и да е лесно през, защото ръката не се реже толкова лесно, според мен той трябва да е с нажежен метал. Дай ми една катана да ти покажа. Добре, моята логика, затова играя картата. Моята логика е, че... Нямам аз важни неща, хвърлям ги всички. Добре, аз хвърлям това. Аз подозирам кое. Добре, чакай, сега имаме въпрос първо. Да. Нямаме време, 3 минути, моля. Добре, чакай сега въпрос. Кой е убиецът? Член на семейство Роквали, член на семейство Джонсън, член на персонала на имението, друг човек? Тази, която разходи кучето, как се казва? Тя е прислужницата. Тя разходи кучетата? Да. Тя ли ги разходи? Да, бе, прислужницата, това ти казвам. Значи тя го убила. Защо да сме толкова сигурни? Това е според мен. Той е член на персонала на имението. Розмари. Розмари е съжалила кучетата. Коя тя е? Не знам. Мисля, че е прислужен. Не знам коя е Розмари. Чакай. Розмари е. Значи, добре. Тази карта, която изхвърлих, значи е била. Ти имаш достатъчни карти, нали? Много карти свърли. Добре, значи последната. Къде ги сложи? Не знам. Виж някой, който ти помни и е такова. Ето ги. Добре. Децата на семейство Роквали са Джеймс 16 години, Розмари 12 години, Даян 10 години. Тоест Розмари е малката им дъщеря, т.е. няма да е тя, която ги е разходила. Защото на 12 години според мен да убиеш човек няма как. Аз си седя зад моето си. Ама Джеймс пък не са го пуснали на това. Джеймс не са го пуснали на това, зато ми е интересно. Добре, ти са били на парти. Ти имаш ли някакъв спомен да си имал карта, къде е било парти и кога? Не. Нямаш такова, и аз нямам. Това е лошо. Нямам право да ги гледаме.
Тези имаме право, тези как Добре, могат да гледат. Не мога да гледаме Това изхвърлените. ще спрем клипа и ще пуснем нов след като изстреля някой игра, защото нямаме памет. Ой, 33 минути! Пред камера е много възпитание, че знаете ли как нахрани? Защото се изпардя. Затвори. Добре. Така. Затвори. Добре, де. Втория въпрос. Къде е била жертва 12 часа преди смъртта? Имахме ли карта нещо свързано Не с това? помня. Добре, дай ги проверим, защото ние тези карти можем да А, ги гледаме. можем ли? Да, бе, това е, че казвам карта, които са на полето, можем да ги гледаме. Спомням, че ти беше казал нещо за час. Да, дата на смъртта. Да, къде Между 6 и полунощ. Между 6 и полунощ. Да, ма 6 вечерта. Целият имот е обграден жив лед, порука за двама човека. Присъжникът твърди, че Розмари могат да гласуват, къщата или са по време на... Добре, т.е. на първа въпрос ще отговорим малко по-късно. За него не сме сигурни. Да. Причината за смъртта е задушаване. Настъпила е между 18:00 и 0:00. Да, знаем, че е имал следи от верига по врата. Знаем също, че е бил мускулест с татуировки. Знаем също, че... Добре, пише къде е била жертва 12 часа преди смъртта. Това означава в 4 полунощ. В 4 полунощ. Я знам. Според мен отговорите се у дома, в имението Роквале, в резервата за мечки и телопосочен. Няма как да е в имението при случай, че е непознат човек. Да, т.е. не е там. В резервата за мечки, защото да е бил там. Нямаме никакви... И бил си от дома, според мен. От дома, да. Ако това се води за Добре. неговия дом, реално. И аз мисля, че... Сега отговаряме на няколко въпроса, който не е разбрал. Защо ръката му е отрязана? За да бъде затруднена идентификацията му, за да бъде убит, за да бъде свалено нещо за изпращане на послание. Знаем, че не е за да бъде убит, понеже се пише, че убийството е след това. Числите За да бъде труден за идентифициране, може да се опита да му махне ръката заради някаква татуировка. Защото казаха, че е статус. Да, Ама и пък то на това ръката е беше статус. Пише специално, че е на ръката, Да. или? Значи добре, ама пък то няма логика пак. Да, защото ще остави ръката, ако ще я маха. Не, той е махнал, не е оставил. Дали? Да, бе. Нали просто е бил без липсваща ръка? Или нещо такова? Да, но тогава да знае, че има татуси. Да, и ти справя, значи не е и това. Казаха, за да бъде свалено нещо според мен. И какво ще свали от него? Всичко в едната карта пише, че е само побело. Мен като цяло... За изпращане на послание не вярвам. Прикитката с глада карес. Прикитката. Може да е имал някаква... горе нали има затвор? Да. Човека може да е бил такъв, да е бил затворник и да е бил с накидката нещо. Ама пък той е много малко вероятно. Според аз бих казал заради той, за да бъде свалено нещо. Най-логично ми звучи, че е без дрехи и без нищо. За сега сме за това. Добре. Защо лицето му е обезобразено? Какви са отговорите? Отново абсолютно същия, тук според мен, за да бъде затруднена идентификацията му. Да, най-логично. Това е. Защо е бил без дрехи? За да бъде затруднена идентификацията му, за да бъде убит, за да бъде свалено нещо, бил е без дрехи преди да умре. За да бъде свалено нещо, по-скоро е бил затворник. Да, именно. Бил е без дрехи преди да умре. Според ако е избягал от затвора, той зато има... Може да е бил с отрязана китка, по лойка да си махне веригите, които го държат. Това ти казвам. Да, и е бил... Не, отговорът според мен бил е без дрехи преди да умре. Да, в смисъл бил е без дрехи, защото е бил затворник. Да. После... Тоест, отговор да. Ама каква е лойката да са му отрязани ръцете едно? Едната, не двете. Добре, предполагам, че ако има белезници... За какво му е на обеца да му реже? Може да имат, нали имат такива за проследяване затворниците. Принципа на крака, ама... Това на крака, да. Може пък. Добре, казваме, че е бил без дрехи. Къде са дрехите на жертвата? Затворени са, изгорени са, убиецът ги е взел, намират се в имението. Или са според мен са заровени. Изгорени. Не, изгорени камината. Има камина, да. Ако е влизал в имението. Да. Къде е оръжието на убийството? Те са вериги. Те нали са намерени, или? Вериги са, нали? Да, ама къде се намира... Пише заровено, изгорено, убиецът го е взел, намира се в имението. Намира се в имението. Сигурно в имението, значи някой от имението ги е бил. Ние как че мислим, че е член на персонала на имението. Ама той пак. То не се знае още. Къде са липсващите дрехи от гардероба на господин Роквале? Това да ти кажа ли?
Убийца ги е взел. Тук имаше една карта, която... Нямаш право, ако се е фърлил да я казваш. Не имам право, аз съм не запомнил. Не съм я показвал, ама само мога вече да... Слушам. Не знам, що смисля, че мога. Най-вероятно той ги е намирал, той ги е взел 100%. Липсващите дрехи са... Няколко, тя беше казала, ама... сега вече не помня наистина кои бяха. Бяха някои елементи. На убийца ли да са? 100%, той нали Еми е бил намерен без без дрехи. дрехи. Ама той си е махнал тези дрехи и сигурно е влязъл вътре да взима нови дрехи, ама... Значи е възможно. Някой ги е фанал от персонала. Дали някой от персонала? Защото Или от тогава... персонала. Значи 100% или от персонала, или е бащаткото. Ако е бащаткото... Знаеш какво бих казал? Член на семейство Рок Валя. Че някой от семейството ги е убил. Ако е той, значи 100% е бащата. Сега Тоест Рок Валя. Тоест бащата, да. Да. Значи аз съм за него, добре. Или Джеймс. Или Джеймс, който... Джеймс е бил на купон. Баща му не му е дал всъщност, но... Чай, къде са липсващите дрехи от гардероба? Така, значи убийцът ги е взел. Не убийцът. И защо да не? Той му трябва дрехи. Няма да скоро по мадурки. Убийцът не е убития. Чакай, имаше карта, в която показва, че двама човека могат да минат през това. През телената ограда, което ако са избягали от затвора, са двама затворници. Двама избягали, един е опитал да убие другия, след това е взел дрехите. Тоест, убийцът ги е взел. Тоест, може да му е приятел. Аз бих хвърлял по тъсойка, ако ме вярваш. Чакайте, двама ли са избягали? Не, ама така предполагам, защото има специална карта, която казва, че двама човека могат да минат под си какъв плет наведнъж или нещо. Ама чакай, ти тази карта не си е играл. Да. Защото... Да знам тези неща. Казвам ти го, зато и нали ги помня. Паднаха картите на Стивчо. Не казвай, брат. Добре, следваш ли с моята лойка, поне да пробваме по този начин? Което означава, че убийца ще е друг човек. Изобщо няма да е от семейство, няма да е прислуга, няма да е никой. А този според мен, който е другия заедно с този, който е мъртъв. Те са познавали просто. Според мен е друг човек. По тази лойка бих ходил, защото в момента тук, както пише... Добре, дай да видим последното. Добре. Да, каква е била връзката между убийца и жертвата? Професионална, романтична, роднинска, друга. Ако сте двама затворника, брали са професионално? Не. Друга? Друга бе. Абе, да я знам, според мен трябва да има нещо. Не може да... Пише за някакъв пътен инцидент. Аз имах някаква карта. Кой е присъствал на пътния инцидент на шосе 151? Джеймс Рок Вали, убийцът, жертвата, има повече от един правилен отговор. Да я знам. Добре, ти не си ли помниш твоите за пътния инцидент? То имаш само, че какъв... нямах пътя. Инцидент имаше просто, че е затворен пътя от еди колко си до еди колко си. Добре, аз бих казал, има повече от един правилен отговор на това. Добре. Добре. Те неща не трябва. Трябва да разберем кой е убиеца. Ами добре, кой е убиеца? Кои са хората, които може да са? Бащатото някакъв шанс. Двама, ако са избягали двама от затвора. Според има избягали от затвора със сигурност. Не, 100%. 100%, защото има твърде много неща свързани с това. Такъв нацепен мъж с татуировки. Да. Още повече. Не бе, 100%. Това ми е пределно ясно. 100% избягали от затвора. Стига го шава от това, бе. Тоест, този, който е умреля, е някой, може би затворник. Да, със сигурност е затворника. И според е бил с още някой. Добре, ама добре, да кажем кои са хората. Градинари имаме. Да. Няма лойка той да го, за който и да го убива. Там ги пише абсолютно всички, които са от прислугата на една от картите. Добре, тук децата отделям. Дай картите на мапа, които сме отделяли също. Да се навържим някаква картинка. Къде се пада затвора, къде иди си кое? Къде ги пише? Ето ми дай. Някъде ги пише там. Имаше през това иди си какво. Сигурен си? Да. Кой е сенатор Джонсон? Не знам. Няма ги, бе, брат. Има ги на една карта, бе, брат. Всички от персонала са приложени. Рок Вали твърди, че ни. Аз се сложих преди малко. Преди да не намеря това. Аз да ги гледам тези неща. Джак, стриптиз клуб. То стриптиз клуб нищо не сме казали за него. Затвор, имота. Имотът е надолу. Къща е имението. Много странно. Вие какво мислите? Пишете долу в коментарите.
Видях, че последния клип много ви хареса. Където купувахме на другия човек с левче, с 2 лева. Някакви работи и смятаме да правим още такива. Само казвам, че евентуално май на 17, на 18 ще ходим да гледаме Кунг Фу Панда и очаквайте много хубав влог. Персоналът на къщата се състои от готвач, градинар, домашна прислужница и личният треньор на госпожа Рокваля, който идва 3 пъти седмично. Личният треньор? А дали, що му треньор не е той? То здравия човек. И за кой ще го убие? Не тя, мъжете, защото може да е такова в изневяра. И той е бил само по бело и по чорапи, той се бил, може би... Ето мъже, ето, няма кога мислим, точно мъже. Добре, т.е. казваме член на семейство Рокваля. Значи не е затворник въобще тос. Може и да е, може да бъркаме в А момента. що ще му реже ръката? Да прикрие нещо. Не знам. Аз не знам. Добре, да, отговаряме ти. Без ти... Добре, нашия крайен отговор е бащаткото. Член на семейство Рокваля. Чакай. Какво? Не ме оставя мира, защо ще му обезобразено лицето и защо ще му е нарязано това. Ми отрязва ръката, с която е по-жена му. Примерно, Абе, може да. да има някъде. Какво? И той знае с коя ръка е пипал. Има 2. Добре, Обръщаме, бащаткото е. Добре, да Къде видим го сега. пише? Чакай малко, внимавай. Така, получавате по 2 точки за верен отговор. Не, Г е. Друг човек, както си помислихме. Значи се придържаме към първата теория. Вече го видяхме, ама все пак. Тоест първата ни теория може да е била вярна. Дай сега видим първо верните неща. Тоест Г. На второ Г. Второ Г е... Къде е била жертва 12 часа преди смъртта си? У дома, в имението Рокваля, в резервата за мечки, нито на посочените. Ето у дома, всъщност не знам къде е у дома, ама нито на посочените. от тях у дома аз мислих, че. Нито на посочените. И ви дах, но знам къде е бил. Трето В. Да, защо ръката му отразна, за да бъде свалено. Това не е вярно. Тоест 2 точки. Добре, да, ама защо? Тук ни пише, малко ще го прочетем. Четвърто А. Да, за лицето му е обезобразено, значи това е вярно. Чети въпросите, за да можеш да ги разбереш. Защо лицето му е обезобразено? Отговора правилния е А, който ни давахме, за да бъде затруднена идентификацията му. Пето А. Защо е бил без дрехи? За да бъде затруднена идентификацията му. Значи сме объркали. Ти няма лойка, брат. Явно има, след малко ще прочетем защо. Шесто Б. Къде са дрехите на жертвата? Изгорени са. Както казахме, в камината. Да. То беше ясно, за кого ще имаме карта с камина. Седмо В. Къде е оръжието на убийството? Убиецът го е взел. Теля? Да. А ние какво казахме? Или това, или че е някъде в имението. Убиецът го е взел, но ясно, за кого ще оставя оръжието да ни... Къде са липсващите дрехи от гардероба на господин Рокваля? У дома. Осмо В. Не, той, което ние го казахме. Кой беше то? Убиецът ги е взел. Каква е била връзката между убиеца и жертвата? Това е интересно. Девето Г. Ето. Било е друга. В смисъл, не са роднини, не са романтични, не са професионални, друга. Как казахме, че може би са затворници. Значи не е бащаткото. Добре, да както е, давай. Ето му да е бащата. Давай. Клипа стана 30 минути. Кой е присъствал на пътния инцидент на шосе 150? Даже не разбрахме, че има. 10 Г. Аз го казах, има повече от един правилен. Да, и аз казах, че са всички. Добре, сега да прочетем самата история. Намерено тяло принадлежи на затворник. Айде, нашите! Много сме добри, бе! Той е удушен до смърт от свой сакилийник. Много сме добри, бе! Железна верига, с която са били завързани един за друг. Добре, това... Добре, ние помислихме, че са от кучетата. За един... Обаче, ние помислихме, че са кучетата. От краката му отрязна, че он за да може да си бъде сам с веригата. Защото те са били вързани. При нас, че сме вързани така. Да, ма защо? Той му режи неговата ръка, че да се остане само той. Аз не подозирах, че са били заедно, защото ясно. Те са ги транспортвали с автобус и те всички са вързани в конвой. Нали за има катастрофа? Те оттам са избягали. От автобуса! Сега го разбрахме, ама реално разбрахме, че е затворник, че друг затворник го е убил. Много сме добри. Да, двамата затворници са възползвали от пътен инцидент, за да избягат от транспорта ги до затвора кола. Те се промъкват в имението Рокваля, минайки през поруката в живия плет, с който е бил обграден целия имот. Тъската, която казах, дето ти казах, че двама човека могат да минат, т.е. двама затворници са минали се едно. Добре,
Стефи, според мен, се справихме много добре. Не знам вие дали си от такава теория, но мускулисто татуиран тяло на жертвата подкрепя тази теория. Докато членовете на семейството са в беседката и край езерото, бегалците се скриват в бараката за инструменти в другия край на имота, където се опитват да стежат веригата с много захабена ножовка, която се чупи. Разочарован от неуспеха, единият от тях удушава другия с веригата и използва брадва, с която отсича ръката му, за да я освободи от железниците. След това сваля затворническата униформа от трупа, завлича го в градината и обезобразява лицето му, за да затрудни разпознаването му и работата на издирващите екипи. Тъй като убийцата има нужда от нови дрехи, които да не се набиват на очи, той открадва облеклото от гардероба на господин Роквали и изгаря двете затворнически униформи в камината, оставяйки я пълна с пепел и букук. Тази мръсотия е необичайна за Юли, особено след като персоналът изчисти от цялата къща перфектно. Извадете по една точка от резултата си за всяка една от вселените несъществуващи улики, ако тя е разкрита на масата. Опа. Смесили са твоите? Да. Добре, помниш ли кои бяха поне? Не. Добре, дай, сега ще ги четем и ще знаем, Не бе, че не са знам там. кои са. Не бе, не знам кои са, ама важното е, че спечелихме. Ето това беше едната, това. Което не е хубаво, защото тази карта не е там. Не е там, да. Нищо. Ето това също. Да видим с колко точки сме, значи. И това е лошо. Добре, само ги махни, пак ще видим. Ето това също. Добре. Лошо. Ето това също. Лошо. Да, то пише. Това са. Не бе, това беше сложено на масата, бе. Или не беше? Не беше. Бараката за инструменти, аз всички ще го сложим. Добре, дайте и сега. Не бе, печелим от всякъде, брат. Ето тук има точки, колко сме. Не бе, няма значение, печелим. Значи. Казвай, брат. Минус една точка. Минус 2. Кажи, че сме максимум точка. Чакай. Минус 3. Остава с телефона ти, бе. Минус 4. Чакай малко. Минус 5. Минус 6. Минус 7. Минус 8. Минус 9. Минус 10. Минус 11. Никой няма го гледа това, бе, брат. 12. Добре, де. Аз искам за себе си да го видя. Минус 13. Минус 14. Обаче от верните отговори имаме по 2 точки за всяко едно вярно. А ние всички ги познахме. Абе, и да таковаме, не всички, ама... Добре, ако... Да знам, добре, нелогично. Абе, 6 или по-малко. Инспектор Лестрейд. За известно време Шерлок ще ви подиграе малко повече, но все още не е късно да му докажете. Браво, носиче, чака да бъде разрешен. Той с точките го заеби. Да, бе, чакай малко, сега ако някой ако трябва да разбере някакво убийство, кой ще ме питат, брат? Ти колко точки имаш? Аз познах кое и той позна. Затворници. Елементарно. Това е най-важното. Разбрахме кой е убийца, кой е това. Казахме, че убийца е затворник и убийца също е затворник. Това всичко от до. Другото няма значение. Колко е изпипано без грешка. И колко рейтваш тази игра от 1 до 10? Аз си давам... Става. Обаче един път се играе и до там. Да, но имат други. Тоест, може да вземете и втора част и вече като имате малко знания... Да даш по 5. Тя е по-малко сигурно. Пресян не прекъсва клип. Преско не звъни, докато прекъсва клип. Не е готино. Да, това е от нас. Казах, Преско не звъни, докато... Усте. Добре. Играта аз си давам 6,5 от 10, само защото мога да се играе веднъж, иначе е интересна. Да, реално. Иначе е интересна, наистина. Седмичка. Седно като ценяваш някоя момиче, кажеш 7, защото... 7. Там скалата е трудно. Но ще си задържа скалата за себе си. Да няма обидени. Това е. Надявам се да ви е харесал клипа. От тук може да ползвате нашия промокод за Proof Nutrition. Тук долу above the rest. Колата му се продаде, затова хората, които искат, свърши. Търси си работа, аз търся работа като фитнес инструктор. Ако някой е дебел и иска да му помогна, да ми пише, инстаграма ми ще е никъде. Чао и до скоро!